Захват и защита этих целей. Мы должны контролировать поле. Като за последна битка за сутрината с хора. Враг забирает Чарли. Враг забирает право. Опасности Альфа. Не срещу хора. Срещу П. Враг забирает Срещу П играем. Чист ми с две четворки. Обеспечение безопасности Альфа. На Б имат Леклерк. Като го затвориш, излизай от точката и се кри. Стане ли синьо, излизаш от точката и се скатаваш. Тя си стои в синьо. Тук стоиш тук с катан и само хвърляш ракети. Враг забирает право. Указваш си хобота. Враг забирает право. Да бе. Те са научка, бе. Обеспечение безопасности Чарли. Враг забирает Альфу. Обеспечение безопасности Чарли. Обеспечение безопасности Чарли. Изгорима. Знам. Аз захванах С за малко да ги разсея. Враг забирает право. Аз бях на Б, ама ме свалиха. Паднаха ми, нямам щитови вече. Тя играта свършва. Той с две четворки да бием